ще помолим водачите да присъстват на нашето изчистване и да ни помогнат. На тази жена Румяна и на Стела, които се събрали в тази точка от времето и пространството, от времеви пространствения континуум, за да извършат важно целебно изчистване. С отворено сърце и с благодарност ние извикваме нашите духовни водачи, които да присъстват на тази сесия, да ни водят за най-висшето благо на Румяна, на нейният род и на цялата планета Земя, а от планетата и за благото на цялата Вселена. Защото когато изчистваме нещо вътре в нас, всичко във Вселената се променя. Руме, ти така трансформираш не само дадения момент, тук и сега, но ти влизаш в чисто нова времева линия, в която до сега не си била, искала си да бъдеш, но не си била. Затова, колкото се можеш повече се отпусни, не мисли за нищо, няма и никакви отговорности, довери се на процеса. Довери се на възможността, която ти е дадена, защото с помощта на твоите водачи и на моите водачи, които ще се обединят, ще постигнем желаните резултати. И ти напомням, след сесията да наблюдаваш, да си съзнателна за процесите, да виждаш промените, защото колкото по-съзнателна си за тях, толкова по-бързо ще разбереш, ще достигне до твоят съзнателен ум, толкова по-бързо ще го приемеш и толкова по-бърза разлика, промяна ще видиш и в живота си. Но дори и да не си съзнателна, дори и да не видиш, изчистването ще промени изцяло вибрацията на рода. Затова приеми с отвореното си сърце как ти правиш един толкова важен процес в този момент. Не само за себе си, но и за други хора, напред и назад във времето, от твоята точка. Така че дори може да се развълнуваш с любов и да позволиш на процеса да се случи по възможно най-добрият начин. Сега ще направя едно бързо свързване и като съм готова, ще започна да те водя да успокоиш, да релаксираш тялото си и оттам вече да направим процес. Добре.
Хайде да направим няколко отпускащи, релаксиращи вдишвания и издишвания. Като обърнеш внимание на дишането си и го забавиш лекичко, вдишваш бавно и дълбоко. И с бавното вдишване и издишване да отпускаш тялото и ума си. И когато отпускаш тялото си, твоят ум, твоят логически ум също се отпуска и започва да освобождава своето влияние. Всички мисли, теории, впечатления от външния свят. Просто ги пусни и така да позволиш да навлезеш в по-дълбоки състояния на своето съзнание. Ако преминават мисли, не се опитвай да ги спреш, а просто позволи да преминават като река през съзнанието. Те не са твои мисли, те преминават. Ти ги наблюдаваш и не хващаш нито една от тях, оставяш ги да минават. Нито те притесняват, нито им обръщаш внимание, но не се опитваш да ги спреш. И докато твоето съзнание се отваря по този начин, забележи как започваш да се чувстваш толкова приятно отпусната, спокойна. И така се превръщаш в наблюдател на своят логически ум. И когато си наблюдател на своя ум, ти се освобождаваш от неговите ограничения и се отваряш към възможността да навлезеш в дълбините и неограничените измерения на твоя подсъзнателен ум. И докато отпускаш мислите и тялото си, ако забележиш напрежение някъде в тялото, отпусни го. Отпусни напрежението. Нямаш нужда от него в този момент. Така че да усетиш как цялото ти тяло от върха на главата до пръстите на краката са в едно спокойно, отпуснато, блажено състояние. Дори може да си направиш сканиране от върха на главата надолу, към челото, бузите, врата. И когато преминаваш с любящото ти съзнание през всяка клетчица на тялото, изпращайки спокойствие, релаксация, любов, ти ще усетиш как клетките се успокояват, повишават своята вибрационна частота и влизат в режим на лечение. Толкова хубаво е усещането, че клетките сякаш се връщат от дома си. Защото процесът на твоето съзнание, изпращащо любов към твоите клетки, е точно това, което клетките имат нужда, за да бъдат в състояние на лечение, в състояние на спокойствие. И нека тази вълна от спокойствие и релаксация премине още по-надолу през раменете, ръцете. И те се отпуснат. Гърдите, корема, органите. И просто усети тази благодарност, че точно в този момент си толкова спокойна,
Точно в този момент всичко е наред. Нищо не застрашава нито живота ти, нито спокойствието ти. Точно тук и точно сега всичко е напълно наред, напълно спокойно. И ти започваш да чувстваш в стомаха си едно чувство на блаженост, щастие. Всяка клетчица на органите ти се изпълва с любовта на твоето любящо съзнание, което им обръща внимание. И те се чувстват като у дома си. Завръщане у дома. Усещаш как вибрацията се покачва. Колкото повече време отделяш, за да даваш любов на клетките си, толкова повече тяхната вибрация се покачва. И вълната от релаксация преминава и надолу през тазовата ти област. Залива всичките органи. Но те сякаш се усмихват. Дори може да преминеш през органите един по един и да си представиш как те имат усмивка. Усмихващи се органи, щастливи органи. Заливате тази спокойствена, релаксираща вълна, която преминава и надолу през краката. И те се отпускат напълно по делата и пръстите на крака. И сега цялото тяло е в една пълна хармония, баланс, релаксация. Може да усещаш тежест, сякаш тялото ти е много тежко, или пък обратното. Лекота, сякаш ще литнеш. Но каквото и да усещаш, това е най-правилното усещане за теб в този момент. Защото ти си господар на своят ум, на своите емоции, на своето тяло. И с процеса на твоето преминаване през всяка клетка на тялото с любов, ти достигаш до най-дълбоките нива на релаксация. И започваш да влизаш в състояние на дълбока хипноза. Състояние напълно отпуснато, прекрасно и блажено, защото го заслужаваш. И сега, използвайки всичките си сетива, зрение, обоняние, вкус, усещане за температура, слух. Използвайки всичките си сетива, представи си, че се намираш на твоето спокойно място. Място, където се чувстваш напълно спокойна, отпусната и релаксирана. Забележи какво се намира около теб. Чуй, усети. Разкажи за това място. Кое е твоето спокойно място? На две места се виждам. Или на остров, заобиколен от океан, много малък, с една палма. Или, но там изпитвам страх от наводнение. Или на върха на висок връх, където вятърът издухва всички проблеми. Но там пък изпитвам страх от физическо нараняване, да не се ударя в някой остър връх. Добре, това са места, които На... смяташ, че трябва да бъдеш. Сега искам да отидеш в място, което за теб е най-спокойното място на света, където няма никакви проблеми, никакви страхове, никакви напрежения. Най-спокойното място на света. Ми връщам се в корема на мама. Там. Или тук, или в корема на мама.
Разкажи ми. Ми хубаво е, топличко, уютно, харесва ми. Розовко е всичко. М, Аз съм в безопасност. Да. По усещането. Физическото усещане. М, Топлина и комфорт. Какво виждаш около себе си? Вече съм голямо бебе, няма много място, но виждам органи, пъпната връв виждам и стените на матката розовички. Това единствено е пъпната връв. Чуваш ли нещо? Някакви звуци? Усещам любов просто. М, Температурата? Температурата е идеална. Точно от каквато имам нужда. М, Чудесно. Прекрасно, спокойно. Да, Нищо, търпя което... съм. Мгм. Напълно сигурно място. Да, Твоето напълно прекрасно сигурно. място. Готова съм за следващата стъпка. За раждането си. Сега на това спокойно място започваме твоето вътрешно пътешествие. Просто дишай нежно, с дланите отворени нагоре и почувствай как сърцето ти се отваря и се приготви за освобождаване и получаване. Остани в това прекрасно състояние на пълна хармония, спокойствие и сигурност. И сега ще повикаме в съзнанието ти твоята майка и твоят баща. Хората, които са те сътворили, дали са ти живот, дали са ти тази невероятна възможност да преживяваш този живот, даровете на този живот и уроците. Зная, че да бъдеш в този живот не е много лесно, защото сме в трето измерение, доста е тежко понякога, но има и една лекота, за която сме дошли точно тук и точно сега да намерим, да открием, да пуснем всяка тежест, да пуснем всичко, което не ни върши работа повече, включително и всичко идващо назад от рода, от твоите предци. Твоята майка и твоят баща са представители на своите родове. Затова може да си представиш своята майка отдясно. Всъщност, кажи ми къде я виждаш, отдясно или отляво? Ми срещу мен по-скоро от лявата страна, пък баща ми от дясната. Пак Добре. срещу Мгм. Мама отлява, тати от дясната страна. И забележи как целият род на майка ти се намира зад нея и целият род на баща ти се намира зад нея. Аз не искам да си ги представяш, но забележи, усети тяхните енергии, защото те ги носят. Те носят тяхното ДНК, както и ти, на своите предци. Носят историите, носят енергията, носят тежестите, но носят също и благата, даровете. Защото твоите два рода носят и много блага, много ценности. Затова днес в този процес ще върнем ненужното, тежкото, но ще се и отворим за благата, за нови дарове.
за нови ценности. И сега погледни към майка си и баща си и аз ще ти изброя някои от съзнателните за теб проблеми, тежести от рода, карма от рода. И ти ще забележиш в кой род, откъде са тръгнали те. Ще изброим всички наведнъж и ти просто ще видиш как светва. Някъде в рода на мама или в рода на тати светва една светлинка. В момента, в който споменем конкретния блокаж, ти ще видиш как светва една светлинка. Това ще бъде човека, откъдето е тръгнало първоначално този проблем, този блокаж. И ще видиш как като изброяваме всички тези различни блокажи, ще започват да светват светлинки. То от рода на мама, то от рода на тати. Някои ще бъдат близко до мама или самата тя. Някои ще бъдат близко до тати или самия той. Но ще видиш също и светлинки, които са много назад във времето. Може би блокажи, които са от десетки, стотици или дори хиляди години. Много назад. И когато ги видиш, ще започнеш да им ги връщаш. Готова ли си? Да. Добре. Забележи в кой род, къде светва светлинка, където има блокиране на изобилието. Просто го забелязвай, няма нужда да ми казваш, само забелязвай къде светва светлинката. Дали е близо до мама, дали е близо до тати, или дали е по-надалече. Може да е през времето на турското робство. Много блокажи идват и оттам. Къде е блокажа на изобилието? Къде е неговото начало? Много, много назад в майчиния род. Мгм. Къде е? Забележи също къде светва светлинка, където е дошъл блокажа, че всичко се постига с много труд. Няколко светлинки в бащиния род. Мгм. Родът е ограбен. И двата рода много светят. Мгм. Добре. Искам да осъзнаеш сега колко важна и прекрасна работа вършиш в този момент, пречиствайки всички тези хора. Усещането, че се изкупува нещо, някакво изкупление. Къде светва? Не виждам някъде да светва. Цвета се промени и на двата рода. Стана едно малко. Тъмно синьо се появи. Но по-скоро майчиния род за Мгм. изкупление. Добре. Не се опитвай да го търсиш. Нека само да ти се показва. Ако не се показва, може би го няма това. Може да е обработен вече. Добре. Идеята за спестяване на пари, а после ограбване и избягване с парите или невъзможност да се използват тези пари поради някаква причина. На много места в бащиния. Лишаване от имущество, наследство.
Бащиня много. Мгм. Сега осъзнай, Руме, че има толкова много различни блокажи в рода и почувствай огромната любов на процеса, който извършваш в този момент. С всяка светлинка, която светва, тя светва и вътре в теб. Тя ти светва като една лампичка, която ти казва: обърни внимание. И в момента, в който обърнем внимание, на тази светлинка и е помогнато вече. Защото тя има нужда само от съзнанието, от осъзнаването на този процес. Не да го крием, не да се страхуваме от него, не да го държим, не да пазим лоши чувства, не завист, а просто да осветим тази тъмнина с нашата светлина. И по този начин тя се лекува моментално. Тя се оставя назад, където принадлежи и се изчиства. Затова ти напомням, че ти с твоята сила, с твоето съзнание извършваш този процес, което е прекрасно. Може да се гордееш със себе си. И Дойде така ми нещо на ум, продължавам. вече го споделя ли? Давай. Но е за рода на мъжа ми, понеже аз се смятам за част от неговия род, явно заради това ми идват тези неща. Майка Мгм. му има 3 деца, той пак е най-големия. Сам ми е казвал, че винаги е давал и е казвал да има за нея, да има за по-малките. Никога не е искал нищо за себе си. Да, И винаги е бил лишаван и от двете страни. В смисъл той да се оправя сам, за да има за да, другите. да. Хайде да видим сега къде светва. Но бащиня. Мгм. Назад, назад ли е или по-наскоро? Назад, назад, доста едно до друго са. Мгм. Добре. Лишаване. Ти току-що това спомена. Майчиня е много назад. Мгм. Беден тинейджър. Или бедно дете, или човек, който няма още от дете. Ми много са, не са толкова ярки светлините, но са много. И в Мгм. двата. Усещането за нямане, което се проявява чрез събиране на пари и не живеене в настоящия момент. Майчиня основно, но има и в бащиня. Майчиня като че ли целият цъфна. А, Да. Добре. А другото е харчене за глупости. Тоест, прекалено харчене, така че да не остава за важните неща. Целият род на майка ми пак светна. Добре. Заеми. Има ли някакъв начин да се прекъсне, защото чакам Никола да се върне, пък чувам, че ми вибрира телефона. Или е добре да не спираме? За да го продължим до край, ако ще правим Добре. следващ път, трябва да почнем от началото. М, Не, продължаваме. Добре. Заеми Добре. каза, нали? М. Като каза първоначално, преди да чуе телефона, целият род на майка ми света, ама целият едно до едно, като крило на пеперо да се получи. Едно много интересно. И в на баща ми също. Но Мгм. целият на майка. Да. Добре. Няма пари. Бащиния. Финансово зависима е жената от мъжа. Или обратното. И в двата, но основно в майчиния. Убийство. И в двата. Повече. Мгм. Така. Добре. Сега нека да обединим всички тези светлинки.
Просто си представи как всички тези блокажи, тези негативни за всеки един човек от рода влияния се обединят в една голяма светлина. И виж как тези светлинки ги държиш ти. В лявата си ръка държиш светлините от рода на мама и в дясната светлина от рода на татко ти. И сега искам да се свържем с твоите висши водачи. Не е нужно да си ги представиш, но просто ще повикаме твоите духовни водачи да помагат в този процес. И ти си застанала, твоите майка и баща са пред теб и просто си представи, усети вибрацията, как твоите духовни водачи се намират зад теб. Те те подкрепят. Ти имаш точно толкова духовни водачи, колкото са ти необходими, за да може да се справиш с този процес. Тези, които са специалисти точно по изчистване на рода, са с теб в този момент. И сега от по-висша перспектива, отвъд личността, отвъд егото, усети, визуализирай и почувствай как свързваш своята душа с душата на майка ти и с душата на баща. Разбира се, ти Големи си благодарен. съпротивления има, защото кучетата не спират да лаят. Имам чувството, че някой думка, знам дали се въобразявам. Нека всички звуци, които чуваш от мястото, където се намираш или от компютъра, ако чуеш някакви звуци, те няма да те притесняват по никакъв начин, няма да те разсейват. Напротив, когато чуеш някакви звуци, те се намират, те се чуват на точното време и точното място и те ще ти помагат още повече да навлезеш в пространството на дълбочината на своето подсъзнание. Ако чуеш някакви звуци, те ще ти помогнат да влезеш още по-дълбоко. Няма да те разсейват по никакъв начин. Всеки звук е там с цел, всеки звук е изпратен с някакъв резултат да постигне. Така че ако чуеш някакви звуци, или ще отлетят и ще изчезнат, или ще ти помогнат да влезеш още по-надълбоко в себе си. И сега се обърни към твоята майка и баща. Не От мога да се една отпусна, защото кучетата много лаят. Да не съм заключила и никога да не може да влезе. Разбирам, че има съпротивление. Мгм. Това е нормално. Логическият ум се опитва да прекъсне, защото не знае какво ще стане, не е сигурен в резултатите, не е сигурен, че как ще се справи, но дори и Никол да не може да влезе, дори и кучетата да лаят, това няма да доведе до нищо лошо. Съгласна ли си с мен? Да, Ако Никол изчака за мъничко навън, няма да умре, няма нищо лошо да й стане. да. В момента ти си в много важен процес. Затова просто се отпусни. Но това е и вид изпитание също. Да можеш да се Мгм. отпуснеш, да допуснеш процеса въпреки трудността. Да осъзнаеш, че ти си важната в този момент. Не знам дали чу, но и при мен кучето лаеше. Аз Не, дори мислех, че говориш за моето куче, не, моите са две. но по едно и също време явно започнаха да лаят. Моето спря. Твоите спряха ли? Да, Чудесно. Добре, имаме позволение да продължим. Дори съзнанието ти да изпитва м- някакво прах. притеснение, страх, остави това да се случва, не му обръщай внимание. Нека да преминава като река. Сега ти си най-важната точно в този момент.
Отпусни се, дишай, довери се. Ако ти не си там точно в този момент, нищо лошо няма да стане. Всеки ще бъде окей. И кучетата, и Никола. Искам да те попитам, възможно ли е, можеш ли да си позволиш да се отпуснеш при това обстоятелство? Да, почти успях на цяло. Добре. Ако все пак стане нещо, което изисква веднага твоето внимание, просто ми кажи и веднага ще отидеш да се погрижиш за нещата. Но точно сега, нека се погрижим за теб. Така, добре. И сега ще ти кажа няколко думи, няколко изречения, с които да ти помогна да върнеш на своите майка и баща и на техните родове. Това, което не ти принадлежи, не ти служи повече. До сега ти е служило. Всички тези блокажи всъщност са ти служили. Те са били необходими, за да може да стигнеш до този момент тук и сега. В тази точка от времето и пространството, в сътворението и Вселената. За да може точно в този момент да успееш да ги обработиш. За да може точно в този момент да преминеш в нова времева линия. На изобилие, на спокойствие. Телефона ми пак вибрира. Така, това е. Това са много добри не уроци, а по-скоро изпитания. Да видим дали наистина може да го направиш. Но пак казвам, зависи от теб, ако желаеш. Ако има нужда от твоето а, моментално, точно тук и точно сега да се погрижиш за нещо, ако решиш, може да го направиш. От теб Не зависи. искам да довърша. Добре. Трудно ми е, обаче ще се справя. Добре. Когато правим Страх ме има. нещата и не е трудно, тогава резултатите са още по-добре, защото знаеш колко труд си поела и няма да искаш отново да го повтаряш, като знаеш колко е било трудно. Така, всичко това е символизъм. Сега ще ти кажа тези изречения и ти, повтаряйки ги или на ум, или на глас, както за тебе е по-добре, както ще го усетиш повече, ще повториш тези изречения, дори може да добавиш и нещо от себе си, като ще ги кажеш на своята майка и на своя баща. Едновременно и на двамата ли? Или Ако по-отделно? можеш едновременно и на двамата. Дали ще можеш и на двамата? Не знам. Да, мисля, че да. Да. Значи, представи си как ти държиш тези светлини в лявата и дясната си ръка, подавайки светлините. Те са всъщност блокажите, проблемите, но осветени от твоето съзнание. Подавайки ги на майка ти и на баща ти, подавайки ги на техните родове, те ще бъдат изпратени до първоначалния източник. И сега с чувство в сърцето, не просто повтаряйки като робот, а с чувство, с усещане за освобождаване, кажи на майка си и на баща си. Мамо и тате, като ваша лоялна дъщеря, аз съм носила в себе си тези проблеми, тези блокажи, за да ви е по-леко на вас. И сега може да посочиш, да повдигнеш ръката си, подавайки им тези проблеми и блокажи. Е, сега им кажи. Носила съм всички тези тежести за вас и за тези, които са дошли преди вас. Аз нямам нищо против вас, напротив, обичам ви безкрайно. Но просто няма да продължавам да нося този товар повече. Няма да продължавам да нося този товар повече. Няма да продължавам да нося този товар повече.
Отказвам да го държа, отказвам да го притежавам, отказвам да го нося. Той не е мой Точно. и не го искам повече. Мгм. Днес, на 5 март 2024 година, аз ви връщам този товар с много любов, много благодарност и много уважение. И виж как им подаваш тези светлинки и мама и тати ги взимат. И сега като им подаваш светлинките, усети. Усети какво става в теб, като ги няма всички тези тежести. Ми вече съм си аз, цвета ми е един такъв по-различен. Те ги държат здраво и ги предават назад. Мгм. Като всички се осветяват, докато мини светлината изчезне вече най в далечината не виждам повече светлина и всички са свободни. Ах, ах. Усети се и на физическо ниво и ми кажи къде ти олекна, къде го чувстваш да ти олекна. Ами в гърдите, в гръдния кош основно, но като цяло ти още докато каза, че да дам, аз веднага ума ми много бързо издейства преди тези стъпки да направим. Даде ги на родителите ми, те назад всичко изчезна и аз олекнах. Направо олекнах, да. Да, прекрасно. Добре. И сега нека да поставим печата, казвайки на твоите родители, точно сега, точно в този момент, аз поставям край на това. С много увереност и много сила. Точно сега, точно в този момент аз поставям край на това. Приключва с мен. И поколенията са свободни. Аз и поколенията ми сме свободни. Да. Сега също може и да видиш как и твоите деца, които са пред теб, също и за тях бива изчиствано това. Усети как и те олекват. Подскачат, радват се, идват да ме прегръщат. Чудесно. Сега разгледай всичките умения, таланти и способности на своите предци. Тези умения, таланти и способности, които те са ти предали. Дори да не знаеш какви са, няма никакво значение. Разгледай тези, за които знаеш, но има и такива, за които не знаеш. Просто си представи как ти приемаш и задействаш тези наследени качества. Те са така или иначе вътре в теб, те са в твоето ДНК. Да казвам ли или Ако нещо конкретно ти излезе, да. противопоритост ми излизат и таланти, такива в смисъл пеене, свирене. Да, прекрасно. А сега кажа на своите предци. На всичките от двата рода назад във времето.
Сега аз приемам с благодарност тези дарби от вас, които са добри за мен и за моя живот. О, И се отвори да приемаш тези дарби. Труд, упоритост, музикалните дарби, свободолюбие. желание за живот и приключения. Да, И наслада от всичко, което е. Удовлетворение, разкош, чувство за сигурност, за свобода. Кучетата с къса да направо. После ще пиша защо. Обаче направо. м, Гордост също от успехите, от личната сила и успехи, които постигам. И обръщайки се към себе си и живота си до тук и като цяло, цялостния ми път, едно такова удовлетворение, лекота, тип свърших си работата, всичко е точно. Много е готино. Ето това е прекрасно изпитание. Въпреки това, че трябва нещо да се свърши, ти да се отвориш, да си приемеш своите си дарби, да си приключиш процеса, да се погрижиш за себе си. Това също е много важно. Да. И до туалета ми се ходи още лето. Имам чувството, че не се отпуснах на цяло, но се усещам друга. Се усещам още стягания тук таме, но Добре, ако се наложи отново да се прави, ново изчистване ще се направи. Така. Сега. Сега ще набързичко, само ще кажем и на твоите прародители благодарност и ще приключим вече процеса. Така. Обърни се към своите прародители и им кажи: благодаря ви за всички онези дарби и способности, които нося от вас, но все благодаря ви още за... не съм открила в себе си. И просто отваряйки се към приемането им, вдишвайки дълбоко, почувствай как си по-пълна, по-завършена, по-цялостна, по-свободна, по-ентусиазирана за живота. И си дай обещанието, че ще останеш така и ще следваш твоя път без тежестите. Сега може да бъдеш напълно себе си. Вече съм си аз. Така, чудесно. Добре? Така. Още малко време да почувстваш, да обединиш, да интегрираш. И след маничко ще започна да броя от 1 до 5. И когато кажа 5, ще си напълно будна, ще се чувстваш прекрасно, ще се чувстваш променена, ще се чувстваш пълна с енергия, ще бъдеш супер щастлива. Започвам сега да броя. И когато кажа 5, ще си напълно будна, ще се чувстваш прекрасно, ще си спомняш целият процес и ще знаеш, че всеки път, когато евентуално се появи някой от тези блокажи, може да си пуснеш този запис и отново да изчистваш. 1. Връщаш се обратно към тялото си. Може да започнеш да мърдаш тялото си, ръцете, краката. 2. Ти се намираш тук, на твоето легло, на този диван, на 5 март 2024 година
И току-що преживя едно прекрасно изчистване, което ще доведе до големи промени в живота ти и изобилие. Три. Благодаря. И благодарност. Напълно благодарна, напълно И щастлива. благодатка на... Бързаща да отиде да успокои кучетата. Не, те не лаят вече, 4 обаче да, всичко е наред. и 5. Отвори очи. Напълно будна, напълно щастлива, напълно отпусната. Чувстваш се прекрасно.